да посрещнеш сутрин изгрева, това значи да се върнеш години назад, да усетиш, че си бургазлия, да усетиш морето, да усетиш сутрин разходката по пясъка. Това ми напомня действително за Бургас, напомня ми за моите съученици, моя живот, връщам се години назад. Аз съм един щастлив човек, който чувствам, че съм живял за себе си достойно, за семейството си. С Колю се познаваме от малки, израснали сме заедно, били сме в детската градина, в забавачката, в първите класове. Тогава имахме една прекрасна учителка Анка Димитрова, която постави основите на нашето възпитание и създаде обич към Бургас, към всички помежду ни и сме с едни прекрасни спомени за нея. След това Колю вече започна да се занимава с спорт, пак благодарение на един много добър наш учител Цуцев, който видя в него един бъдещ спортист и направи всичко възможно да се оформи като такъв. Основно училище Свети Кирил и Методий. От тук започва моя път. И в живота, и в гимнастиката. Тези прозорци, това беше първите, това е залата по гимнастика, в която бяха моите първи стъпки по гимнастика. Колю Проданов е една хубава страница, най-хубавата страница от моя живот. Като деца ние израснахме в тази къща. И обяди, вечери заедно ядяхме. Нямаше дялба между нас. Приятно е да се завърнеш в своя роден дом. Александър Велики 2. Тук съм роден, тук съм израснал, тук са ми всичките приятели, с които съм живял дълги години. Колю го знам като много весел, много подвижен. Като малък спортуваше, играеше гимнастика, упражнения караше и мене. Лицеви опори правихме, изправихме с свещи на стените и набиеха, защото обувките не оставаха по стените. Ами, вижте какво, аз съм си бургазлийка. Обичала съм бургазлиите. Винаги. И имах много приятелки, даже и ерменки имат. И туркини. Приятели, и туркини, и турски знам. И така сме живели. Така сме живели. И сме три деца. Първородният син се казва Наско. Наско, да. Наско. Аз съм втория син, Колю, и една сестричка имам, Галя. Даже беше майка много щастлива, когато в чест на нейната 90 годишнина, нейната внучка я покани в Лондон, тя там учи и живее и там работи и беше в Лондон 15 дена на разходка из Лондон. Той такива хубави деца има. И Деси, и Гергана. Десито, Гергана. Ама и има и футболисти в тяхния. Да, и пловци, и художествена гимнастика. Диди, малката, играеш художествена гимнастика в ЦСКА. Да, да. Спортно семейство. Точно така. Обичаме спорта.
Точно. И затова теб те обичам. Нашето приятелство е толкова дълбоко и ненарушимо. И Диана, и Колю са много спокойни, с много по-богат опит. Аз съм малко по-емоционална. И винаги съм се обръщала към тях, когато съм имала нужда от помощ, от съвет. Дори и сега, през тези години. И затова казвам, че за мен беше много плодотворна тази връзка, тази дружба през годините. Какво ще мога да кажа? Казах, ние заедно гледахме децата си. Знаете голямата емоция, която беше в Япония, когато те направиха тази сватба, за която цял свет така говореше все пак за една малка България. Как се запознахме? Ние сме ежедневно в залата, от сутрин до вечер. Естествено, че я забелязах, защото от всички лекоатлети, които тренирахме, тя скачаше най-дълго. След като скача най-дълго, аз пък бех републикански шампион по гимнастика и естествено беше да бъдем заедно. Не се наложи да се запознаваме, просто защото се знаехме много отдавна. Колито е много спокоен, много лек характер има, носи морска душа, като морето е. Ласкав и бурен, но определено бих казала, че ласкавата е по-добрата страна и по-силната му страна и тя преобладава. Аз по принцип ям само черноморска риба. Корена е разликата по вкуса на океанската риба и черноморската риба. Речна риба от време на време обичам ям, но за черноморска умирам. Аз съм ходил, когато няма в Черно море риба, особено тези скумбрията липсва и калкана от време на време, съм ходил до Турция да се купувам риба и да се връщам. Защото действително едно е замразена скумбрия или замразен сафрит, замразени попчета, замразен калкан, друго е пресен. Аз обичам пресен, така както обичам жена си. Като отидохме в Япония, аз тогава се класирах 6-та. И за 6-то място наградата от Международния олимпийски комитет беше $50 и с тях си купихме хълки. Решихме, като се върнем в България, да зарадваме нашите родители, да покажем, че ние сме вече много сериозни, можем да поемем разноските като семейство за нас и няма да ги ощетяваме с закупуване на хълки и така нататък. Но нашия посланник, който беше Николай Здравков, ни срещна точно в деня, в който ние ги бяхме сели и предложи вместо такава проза, купуване и прибиране, да отидем в посолството и казва при една приятна обстановка, цветяна, българска земя, пред чаша българско червено вино, гъмза. Може да си кажете да и все едно сте се сгодили.
Нашият живот е приятен, защото сме сродни души. Спортът ни събра, спортът ни помага в живота и двамата имаме много общи неща, като преживявания и вълнения. Започнали сме и двамата горе-долу по едно и също време на 10 години. Сме харесали и обикнали спорта, като стигнем до национални състезатели. Целият си живот съм отдал на гимнастиката. Това са 60 години, в които започнах от град Бургас, там съм роден и бях горд, че станах член тогава на Съюза на българските гимнастически дружества ИНАК, член на след 9 септември Съюза ИНАК с активите и пасивите се влива в Български съюз за физкултура и спорт. Това са естествено развитие на българския спорт и така се поставят основите както на българската гимнастика, така и на много други спортове в България. Много пъти са ме питали в моя живот какво чувства човек, когато стане световен, олимпийски шампион и стигне до върха на славата. Мога да ви кажа, че това е една невероятна тръпка, която аз съм горд, че съм я усетил, че съм я почувствал. Тогава в Бразилия, когато свират химна, дигат българското знаме. Това е нещо уникално, защото целият ти съзнателен живот минава за една секунда през главата ти. Като чуеш химна и дигат знамето, обикновено човек се разплаква, защото се чувства горд, че е българин, че е дал нещо за своя спорт. Господин Никола Проданов е една съществена част от историята на българската гимнастика. Той беше голям състезател по гимнастика, участник на игрите на 2 олимпиади в Рим и в Токио. След това дългогодишен ръководител на българската гимнастика, години в които тя постигна немалко успехи на световно ниво. Господин Проданов сме работили и продължаваме да работим заедно. Поне от 20 години се познаваме, тъй като аз започнах кариерата си още, така ако мога да кажа, в детската си възраст. Младежки национален отбор, после мъже. Господин Проданов беше председател на Българска федерация гимнастика и в негово лице имаме един от най-добрите успехи. Като ръководител беше естествено изискващ, строг, справедлив и имахме успехи. Гордея се, че от 35 години вече съм председател на клуба по гимнастика на Левски Спартак в дружество Левски, който е един от основните центрове на Българската федерация по гимнастика. И там дейността продължава много упорито, защото там се кове, както ние обичаме да се изразяваме, там се коват гимнастиците. Това е нашия завод, това е нашия цех. Това е нашата работа и ако имаме успехи, се дължи всичко на учебно-тренировъчния процес. Бургаски вечери, рибарски мрежи, сръчно изплетени от тънка мъгла. О, разкажете ми, откъде взехте толкова синя добра тишина? Както обещахме през месец декември, управителният съвет на Сдружение Бургас, заедно с младата смяна на бургазлии, които са тук, и ние тези, които вече 10 години каним, събираме, уважаваме
и разбира се да се радваме с всички бургазлии, които са на територията на София. Сме отново тук. Ще дам думата на една олимпийска личност, която не може да я забравим, която е между нас, която е винаги била между нас, която винаги ще бъде между нас. Колев Роданов. Заповядай, Колев. Добър вечер на всички. Винаги съм споделял колко малко му трябва на човек, за да бъде щастлив. Да има повод, да съберат приятели, да сме всички заедно. Особено като кажат бургазлия, на нас мед ни капи от устата и сме много щастливи. Виждам много приятели. Приятна вечер на всички. Благодаря. Толкова синя, добра